Скачай, да. Трябва да виждаш баланса. Идеалка. Дай му газ на колела е. Така ли? Да. Яла ми просто на... Нищо му няма, само кабелите малко се изкочи. Яла да клипа. Сега няма да спрем, ще скачай. Къде ще скачам сега? Пак същото, само че този път прой се засилиш трампите. Да видим дали ще стане. Чакай да заема добра позиция за снимане. О, това е гадно, мама. Май е пак по колела. Я виж. Не, колела е. Дай му газ. Много съм добър, а? Хубаво, дай сега се с теб. Това ли бе? Не. Хайде бе. Няма го правя това с теб. Но хубаво, дай ще го направя. Правилно вас се с теб. Айде да ходим там. Ай, спирай. Хубаво, ай ще продължим с малко. Само върви. Да, айде карай тама. Ай, кой ми кажа с теб? Вземи си това, спаля моето. Изключи го де. Абе, няма отиваме там. Айде де. А що го изключваш? Защото не искам ми хъби батерия. Топа. Батериите на апаратурата ми умират, майна. А що не си ги зареди? Зареждам ги, обаче батерията подута е спукала тъпата апаратура, майна, отдолу вече. Шит. Амортисьора ми е крив. То това ще спре ли, бе? Не, ама... Е кофти. Като застане така и не може да се мръдни повече. Трябва да го бутам. Има Карай. бабунки, бе, аре. Аре. Това не си е с... Оди тръгваме натам. Май трябва да маниш пръчките за купей. Дейка, дай газ, бе! Нормално. Защото като се обърне двигател не трябва да работи. Много нестабилно ми се. Нормално, да сега карат тръги, май. Ще скочи няколко пъти. Какво ще правиш? Къде ще скачаш? Каквото и си говорим, е с тето не езде. Те пролен гуми, а? Какво да правя? Скачи от голямото, аз ще снимам. Човка, чай аз ще обърна. Така ще пиха съм тялото, между другото. Какво става, боги? Що ти изгасна пак, бе? Как го обръщаш това кенече? Да, да, ще дам и газ, ме. Да, стръмна, а? Да го взема, човек. Къде е, бе? Се е заврял. Къде се е заврял, ето? Нищо няма, дай да го качвам. Какво да му има? Опа, май сега ще го гониш в другата страна. Оле! Чакай, че не мога да се качвам. Поред мен този скок е по-брутален от ония там долу. Нищо. Големия. Да, да, изкачай голямото, дето вчера скачахме роботоник. Чай се качим отгоре за по-добра гледка. Ама не го щупа. Качили части не са по 5 лева. 3. Всъщност. Това не ти е безди. Чай да видя как застана да снимам. Давай! След това ще мъчим как го сваляме от дървото. Ох! Боги!
Къде си, бе, Боги? Ево да го вземеш. Как се закопча? Ява да го вземеш. Да го обърнеш. Ай, дай. Трябва ген лейдър. Трябва просто няколко задни салта. Да. Четириклетковата сигурно е на чешмата. Там е. Тя ще го засила. Боги, не дей стой до мен, защото ще снимам. Бягайте от тук, че мога да ме удара. Аз ще снимам само. Бягай, че не виждам къде е. Ще виждаш. Дойдеш малко по-назад. Къде е? Тама! По гуми ли? Не виждам. Ключи. Виждам кабели само. Папа, бреш се там. Да, надолу. Само внимай да ни тъпласа. Давай, маршал! По-бързо! Айде. Влизай в ръставака. Е, там е. Давай още надясно. Ай сега навътре. Да. Аре бе. Колко е високо това според тебе, Боги? 7-8 метра. Аре, бе, скачай. Чай да го фана по-отзад. Нормално, кардана му стана. Може не кажа, че се разхлагал. Давай! Роботоника. Обърна се. Сега го обърнем, бе. Еми как? По-голям пиньон. Не може. Това му твоя мотор. Да, бе. Да. Не искам да слагам леопардчето. Да. Този път ще скача бе табелата. Табелата ли? Да. Ако моята беше... не може да върви на 7 клетки. Ба, бе. Какво браво, то не може да набере. Ами, що не му държа гъста? Ами държахме, той няма обороти. Опа, спойлен. Да. Аре, идва на пъмп трака малко. Скочи от този скок тогава. Кой? Да, от пъмп трака директно скочи от другия вираж. Защото ще има много такова, ето тъй он иска. Ела, ела се. Имате там. Ох. Е там, чакай само да дойде. Дай го си нос да имаш място за корекции. Браво, перфектно. Не беше на макс. Дай пак табелата, проми. Не, чакай, още веднъж това. Не го скачай на мак, защото няма смисъл, няма как да коригираш след това. Боги, бях. Айде, маршал! Оправо спойлера, това е. Няма никакво значение, аз ще му завия болтовете до вечер. Айде, давай сега на табелата. Ма гледай да не го забиеш пак в... то ръб. Ела за те. То няма откъде иначе. От тук ще минеш където няма ръб. От тук, така ли? Да, чакай да го снимам отдолу. Боги, отива от другата страна. Давай.